Здравейте! Аз съм Анастасия и днес ще ви представя едно бижу, което е с мен всеки ден и ми помага да поддържам своето емоционално, физическо и психическо здраве. Представям ви "Така ми харесва" – твоят личен дигитален дневник за разпечатване. Посетете Facebook страницата Sunrise Avenue Dimi Art и поръчайте този великолепен помощник още сега. Твоят живот, твоите правила. Щастие, което започва от теб, сила, която те води напред. Живей със страст, радост и смелост, така както на теб ти харесва. 31 дни без фиксирани дати, защото ти решаваш кога да започнеш. Месец посветен на теб. За промяна, осъзнатост и вдъхновение. Получаваш авторски дигитален дневник от онлайн магазин Sunrise Avenue Dimi Art с размер А5, удобен за разпечатване и да бъде винаги до теб. 160 страници съдържание, 3 PDF файла, както и 29 перфектни изображения, готови за висококачествен печат. Цели, успехи, творчество, забавление, емоционална грижа и музикални вдъхновения. Всичко необходимо на едно място. Цена 27 лева. Плащането се извършва по банкова сметка, ще получиш данните за превод при поръчка. Потвърди своето плащане, като изпратиш платежен документ и ще получиш файловете по договорения начин. Само за лична употреба, без препродажба. Поръчай на лично съобщение във Facebook страницата Sunrise Avenue Dimi Art, както и на лично съобщение във Viber на 0883 30 64 70. Подари си време за себе си, защото животът е такъв, какъвто си го направиш. Така ми харесва. Не е ли чудесно, че има решение да се чувстваш добре всеки ден толкова лесно? Здравейте, аз съм Зара и с най-голямо удоволствие ви представям авторските метафорични асоциативни карти на Димитринка Димитрова и прекрасната колода "Митове и реалности", създадени с душа и вдъхновение от психологията и методиката на обучението по изобразително изкуство. След успешно преминатото обучение по емоционална интелигентност и курса по психология и здраве, Дими проектира картите, които са в подкрепа на физическото, психическото и емоционалното здраве на всеки човек. Те стимулират личностното израстване и докосват дълбокото в теб. Подходящи са за деца над 12 години, за възрастни и хора в зряла възраст. Могат да се използват както индивидуално, така и в терапевтична, коучинг, педагогическа или семейна среда. Това не са гадателски карти. Маг не предсказват бъдещето. Те отразяват теб, тук и сега. Докато гадателските карти търсят отговори отвън, метафоричните карти се обръщат навътре, към твоята психика, опит и интуиция. Те говорят на езика на подсъзнанието, чрез образи, асоциации и усещания. Част от ползите в работата с метафоричните асоциативни карти – самопознание и личностно развитие, подкрепа при вземане на решения, изследване на емоции, вътрешни конфликти, вярвания, подобряване на комуникацията и взаимоотношенията, вдъхновение и креативност. Не се бавете, посетете сега страницата във Facebook Sunrise Avenue Dimi Art и поръчайте колодата "Митове и реалности" на лично съобщение или във Viber на 088 330 6470. Получавате 21 висококачествени изображения, ръководство в PDF формат, изображения в PDF формат, както и авторска медитация за всеки ден, създадена от Дими. Всичко това само за 40 лева. Аз вече ги имам и работя с тях всеки ден, задавайки въпроса, който ме вълнува, и получавайки ясна насока как да постигна това, което искам. Не се колебайте, създайте щастието си сега. Всяко дете и всеки човек има периоди, в които трябва да се справи с някакво предизвикателство и да премине през състояния, които носят болка и страдание. Не се тревожете повече. Поръчайте си авторската колода "Метафорични асоциативни карти" на Дими, травма и изцеление.
Тя е богата на образи, които работят на дълбоко подсъзнателно ниво. Темата на колодата е ясно структурирана около пътя от болка към възстановяване. Оригиналността е в съчетаващата естетика – художествен реализъм плюс символичен сюрреализъм, което позволява интерпретация както на буквално, така и на метафорично ниво. Травма и изцеление е гъвкава колода и подходяща за лична терапия и саморазвитие, осъзнаване на вътрешни чувства, нужди и конфликти, поставяне на цели и проследяване на личния растеж. Психотерапевтични и коучинг сесии, работа с травма, загуба, криза на идентичността, разбиране на вътрешни роли и взаимоотношения, групова работа, тимбилдинг и работа в екип, емоционално свързване, арт-терапевтични и творчески групи, емоционално образование, развитие на емоционална интелигентност при деца и възрастни, медитативни и духовни практики, визуализация и вътрешни пътешествия, работа с архетипи и лични символи. Всички колоди авторски интуитивни карти на Дими са подходящи за деца над 12 години и възрастни и могат да бъдат ваш верен инструмент за помощ и яснота от всякакво естество. Поръчайте сега на лично съобщение във Facebook страницата Sunrise Avenue Dimi Art, както и на Viber 0 8830 6470. Получавате 21 висококачествени изображения, PDF файл за дигитална работа с картите и подходящ за разпечатване, практическо ръководство с 60 различни примера за работа, както и авторска водена медитация за всеки ден от Дими, която помага за подобрение на тонуса, физическото, психическото и емоционалното ви състояние. Не се бавете! Намерете решение на всяко предизвикателство. Аз вече го направих и получавам отговори веднага, защото това е едно от предимствата в работата с интуитивните карти. Погрижете се за себе си и за близките си. Очакваме ви! Представям ви авторската колода метафорични асоциативни карти на Дими. Хора, която се отличава с човешки истории и емоции, уловени в моменти, близки до всеки. Богата палитра от ситуации, радост, загуба, творчество, самота, връзки. Оригиналност. Вместо абстрактни образи, тук героите са живи, реалистични, но същевременно метафорични. Комбинация между индивидуален вътрешен свят и социални връзки. Може да ги използвате всеки ден за психотерапия, работа с емоции, травми, вътрешни конфликти, коучинг, личностно развитие, цели, избори, визия за бъдещето, образование и работа с деца, развитие на емоционална интелигентност, семейна терапия, отношения, роли, подкрепа, групови тренинги, доверие, екипна динамика, споделяне, личен дневник и саморефлексия, медитация, осъзнаване, креативност. Всички колоди авторски интуитивни карти на Дими са подходящи за деца над 12 години и възрастни и могат да бъдат ваш верен инструмент за помощ и яснота от всякакво естество. Поръчайте сега на лично съобщение във Facebook страницата Sunrise Avenue Dimi Art, както и на Viber 0 8830 6470. Получавате 21 висококачествени изображения, PDF файл за дигитална работа с картите и подходящ за разпечатване, практическо ръководство с 60 различни примера за работа, както и авторска водена медитация за всеки ден от Дими, която помага за подобрение на тонуса, физическото, психическото и емоционалното ви състояние. Всеки въпрос носи в себе си отговора. Доверете се на силата на интуитивните карти и позволете на живота си да се подреди по нов, вдъхновяващ начин. Очаква ви пътешествие към себе си. Представям ви авторската колода метафорични асоциативни карти на Дими. Естествена среда, която се отличава с уникалното си съчетание на реалистични природни сцени и сюрреалистични образи. Картите отразяват дълбоката връзка между човека и природата.
Всяка сцена носи скрито послание чрез образи като дървета, вода, планини, животни, цветя и фантастични елементи. Те действат като огледала на вътрешния свят на клиента и позволяват проекция на лични емоции, мисли и архетипи. Символите от природата се асоциират с цикли, трансформация, хармония, сила, оцеляване и израстване, комбинация между индивидуален вътрешен свят и социални връзки. Може да ги използвате всеки ден в индивидуална и групова терапия, в лайф коучинг сесии, мотивация, личностно развитие, поставяне на цели, за работа с стрес, тревожност и вътрешни конфликти, в творчески процеси, развитие на въображение, писане, изкуство, в образователна среда за стимулиране на въображение и асоциативно мислене, в корпоративни обучения, тимбилдинг, вземане на решения, разрешаване на конфликти. Всички колоди авторски интуитивни карти на Дими са подходящи за деца над 12 години и възрастни. Те могат да бъдат ваш верен инструмент за яснота от всякакво естество. Поръчайте сега на лично съобщение във Facebook страницата Sunrise Avenue Dimi Art, както и на Viber 0 8830 6470. Получавате 21 висококачествени изображения, PDF файл за дигитална работа с картите и подходящ за разпечатване. Практическо ръководство с 60 различни примера за работа, както и авторска водена медитация за всеки ден от Дими, която помага за подобрение на тонуса, физическото, психическото и емоционалното ви състояние. Всеки въпрос носи в себе си отговора. Доверете се на силата на интуитивните карти и позволете на живота си да се подреди по нов, вдъхновяващ начин. Очаква ви пътешествие към себе си. Това, което преживяваш чрез картите от колодата, естествена среда, е уникално, защото истината на твоята душа винаги е едновременно метафора и реалност.